Спри. Когато клиента ти каже, ще помисля, искам да му кажеш точно следното нещо, което ти казвам. Номера да му кажеш, разбира се, че трябва да помислите. Това е първото. Има разбиране. Номер 2 му казваш, върху какво точно трябва да помислите. Върху цената, върху начина на плащане, върху характеристиките. Въпросът е много важно да зададеш. Номер 3 даваш утвърдително изречение и казваш, питам, защото повечето хора отлагат взимането на решения. Вие казахте, че имате нужда да постигнете това подобрение. Имате нужда да медикирате този проблем. Номер 4 казваш, това, което съм видял е, че всеки човек, който е взел решение до момента да си поръча този продукт, е видял до 48 часа удовлетворение, моментално въздействие в начина, по който мисли и начина, по който действа. Затова номер 5 предлагам директно да завършим поръчката и по този начин вие още утре ще можете вече да изпитате ефекта от това да ползвате продукта, отколкото да отделяте това време да мислите, да отлагате и да се лишавате от подобрението във вашия живот. Така, давайки стъпка 1, 2, 3, 4, 5, много лесно от ще помисля, ти предвиждаш клиента от това да се предвижи директно към поръчка и така, между 15 и 25% от разговорите, които затваряш на това възражение, ще се дигнат като успеваемост в твоя success rate.